Княжевец – Белоградчик е трансграничен велосипеден маршрут с дължина 130 км, който свързва сръбското културно наследство с българската природа. Пътешествието преминава през 2000-летия история, от римски лагери през средновековни манастири до природни скални образования. Маршрутът започва в Княжевец, градът на седемте моста. Възможността за плаване с лодки през града му е донесла прозвището Сръбската Венеция. Още на първата спирка, археологическия обект Равна, разположен на 9 км от Княжевец, се срещате с римското минало на района. След село Равна маршрутът завива на запад и започва постепенно изкачване към манастира Суводол. Пътят преминава през селски райони и гористи местности. Манастирът Суводол е от 14 век и е разположен сред горска среда. Спокойният средновековен комплекс предлага духовна почивка по пътя към Зайчар. Зайчар е административният център на региона и предлага почивка с впечатляваща музейна експозиция, включваща скулптури и артефакти от Феликс Ромулиана. Зайчар е идеално място за основна почивка и обяд. В центъра на града има множество ресторанти с местни ястия. Излизането от Зайчар води на северозапад към границата. Това е най-дългото непрекъснато изкачване по маршрута, постепенно, но постоянно. Пътят преминава през открити терени, а след това през гористи местности. Трафикът е умерен до средно интензивен. Това е физически най-трудната част от маршрута. След преминаването на границата при Връшка чука навлизате в България и се отправяте към пещерата Магура, където се намират праисторически рисунки на възраст 10 000 години. Теренът става по-лек, с няколко плавни вълнообразни участъка. Пътят преминава през малки български села. Последният участък към пещерата Магура е дълъг 2 км, изкачване по добър асфалтов път. Магура представлява един от най-значимите археологически обекти в Европа с около 700 праисторически рисунки по стените на пещерата. Белоградчик се намира на 30 км от пещерата Магура. С приближаването към града започвате да забелязвате скалите в далечината. Последната част е изкачване, наклон до 12%, което ви отвежда сред самите скали. Природните скални образования са създадени в продължение на милиони години. Скалите достигат височина до 200 метра и образуват форми наподобяващи хора, животни и митични същества. Финалът на маршрута е пристигането в Белоградчик и гледката към крепостта. Маршрутът от Княжевец до Белоградчик е физически труден. Преди тръгване се препоръчва добра подготовка, организация и техническа подготовка на велосипеда. Това е маршрут за опитни велосипедисти с добра физическа форма.